на водата. Давай так. Давай. Събери краката, де, батупе! Хоп, хоп, не пада. Айде, ма! Айде, стани да ви да кажеш, станеш. Леко де! Леко, че удари сестра си. Сестричка, ама вие така не могат да бъдете една до друга. Айде. Ставаш настрани. Сега, когато ставаш, тати, този крак трябва да е така. И това така. Ай сега ставай. Ай, оп! Давай, еш ви стана. Браво! Давай още малко. Събери първо краката. Айде, събери краката. Ви стана сама. Айде, Айде, още малко. Самичка, давай. Още малко, айде. Давай. Давай, браво! Точно така, давай. Сега трябва да ги събереш малко краката. Айде, ма! Карина, ти какво правиш, ма? Трябва да ги събереш малко краката и ще станеш, айде. Да, мамо, айде. Айде! Дай, айде, ще помогна малко, айде. Айде! Чакай да те фана. Айде. Оп, оп, ай. Оп. Събери ги, де. Стъпи сама на краката си. Стъпай! Е, сега. Карина, обясних ти как. Е така малко настрани и виж, е така ще прави. Виж, е така направи. А така. Е така. Давай. Трябва да си купа и едно. Да му им покажи, иначе тия какво ще прави. Сега ще им покажа клипчета. Айде, Карина, дръж се сама. Ти можеш сама.